Новият закон за Селскостопанска академия да бъде отложен за следващото народно събрание. Това предлага професор Светла Бъчварова, член на парламентарната комисия «Земеделие и гори». Според нея, бързото приемане на нови закони е лоша парламентарна практика. Това, че Министерството и председателя на СЕСЕА казват, че този закон е много хубав, не означава, че това мнение се споделя надолу наистина хората, които излязаха и на протест, защото работните заплати не са увеличавани от юли 2009 година. И те изостават включително тези на БАН. Нещо, което е важно да има друго отношение към сектора.